Уважаеми зрители и приятели на нашата кауза за достъпна и качествена храна, аз съм Андрей Велчев и както сме ви обещали, показваме хората, чиято кауза в целия им професионален и личен път е била да се борят именно за това България да си запази традициите в качество на храната, в своето производство и най-вече в добрите политики, които тъкмо тръгват и по незнайни причини спират. Имам удоволствие наш гост днес да прие и да е господин Явор Гечев, който ми е трудно да представя, защото биографията му е много богата. В момента взема позицията съветник на президента Румен Радев, но беше няколко пъти заместник министър на земеделието, а и прекара един доста личен период като министър, започвайки много битки. Може би много от вас не знаят, но той има своята причина да е избрал този сектор и да се бори за тези политики, тъй като той е завършил аграрния университет и е истински агроном и човек, който е отдал живота си преди политиката на тази кауза. Предлагам да си говорим на ти. С удоволствие. Плюс това, ти каза, че съм почнал много битки. За съжаление, не важните са битките, които почваш, а които завършваш и то трайно по отношение на храната в България. За съжаление, много от най-важните битки не можах да завърша. Но има време. Когато имаш каузи, нещата остават. За съжаление, някой път по-бавно, но това е важно. Факт е обаче, че много неща се опита да промениш. Винаги в политиката всички се чудат защо времето никога не стига. Ами просто защото пътя на един административен документ не е много къс и както каза в предварителния разговор, без сериозен гръб, какъвто е сериозно представителство на Народното събрание, няма как да стане. С удоволствие приех поканата от тебе, защото този разговор за храните, за българското, за производството е в контекста на това, че земеделието уж е проста политика. Храните уж са проста политика. Изобщо не е така. Просто са процесите на политиката по отношение на храните, на стандартите, на качеството, на здравеопазването, свързани с тях са изключително сложна история. Нашите зрители дори не могат да си представят за една запетайка какво стои зад всяка една от запетайките. Или написано като изискване, то улеснява живота на едни или затруднява на други. Тъй, че този разговор в това студио можем да го водим. Няма неудобни въпроси. Не знам дори всичките теми, които ще си оговорим. Има неудобни обаче отговори. Когато един политик не може да дава отговори, тогава е проблема. Тоест, когато не мога да мотивира защо е правил или не е правил дадено нещо. Добре, но започваме от там, която беше основната причина да те поканят и да приемеш. Ще излучим това предаване в деня, в който честваме Световния ден на пчелата. Казваш, че трябва и да завършваш битките, но ти си един от хората с най-сериозен принос да запазиме името на българските пчелни продукти, на хубавия мед и най-вече тези хора да бъдат чути, тъй като дълги години те се обиждат, когато ги наричаме медари, защото да, те са пчелари, но все пак ние потребителите консумираме мед. Ти ги подпомогна и не се отказа тогава, когато беше най-трудно. Не само, че съм един от малкото хора, които реално извърши подпомагане при пчелите. Включително ние бяхме партньорска държава на панаирите в Словения, която е една от водещите държави, които от тях може да черпим опит как се пази политиката за спрямо политиката за собствените продукти, особено за меда. На времето, още като замминистър 2013-2014 година, аз бях инициатор за провеждането на епимония в България. Тогава, за съжаление, браншовите организации не се разбраха. Но това е политика, която е задължителна в контекста на откриването на нашия разговор. Българският челен мед е като еталон за мед. Тоест, в повечето от случаите той е търсен, за да се търгува като продукт, който е част от фармацевтичната промишленост. И развалянето на неговото име и пазари е убийствено. Плюс това е невероятна регионална политика. България е страхотна като климатични особености. За това и меда ни е страхотен. В българското пчеларство има вариетети на селекция на пчели в България, които са известни по целия свят. Мачи и това го забравихме в интерес на истината накрая. Тъй, че пчеларството е един сектор, който е малък, но за сметка на това трябва нещо е голямо, за да е значимо. Пчеларите всеки път не им обръщат много внимание, защото малки като организации пък не могат да се разберат, защото са 11, 12, 13, колко чета да са, но това е сектор, който е важен.
Плюс това, забележете, примерно, каква е политиката по отношение на пчеларството. Отваряме политика по отношение на опрашване. Чудесно. Окей. Но айде да го направим така, че примерно да е с ваучерна система и съответно ваучерите да могат да се взимат само от съответни пчелари. И имаме система по отношение на къде се пръска, що се пръска и тем подобни. Що не е географска направена с електронизация, примерно дневниците за растителна защита, когато пръскаш, съответно директно системата в рамките на 5 км може да изпраща съобщения. Диска на живото предаване, няма проблем. При всеки земеделски производител. От тази гледна точка може да се направят изключително много неща, които да доведат на практика до по-хубави неща. Други въпрос е, че така сформираната система на свободен пазар, да речем в България, прекалено свободен някой път, ние спряхме да даваме оценката на качеството на пчелите, които се произвеждат. Тоест, селекция в момента в България липсва. Няма устойчивост на гените, които на времето, ако погледнем селекцията на пчелни майки и на отводки, са много по-устойчиви, отколкото в момента. Вече в 21 век има генни анализи, има генотипиране, има търсене целенасочени гени. Да, защото технологиите напредват. Категорично има изследване на пчелите майки в западния свят, какви са продуктивните им качества, какво възпроизвежда, защото през генетика ти може да дигнеш 20-30% производството на пчелен мед, примерно. Но това редовите пчелари не могат да си го позволят сами по себе си. Тук трябва да има държава. Пак ли стига до парите и до субсидията? Аз мисля, че пари в държавата има достатъчно. Въпросът е, че парите в държавата просто се харчат. Усвояват се. Аз много мразя думата усвоява. Защото ако просто идеята е да усвоиш пари, за да не ги загубиш, то ефект след това няма. И сега хубаво, даваме едни субсидии на пчеларите, колкото да са малко. Това е социална политика, освен всичко останало по малките населени места и то в най-затънтените кътчета. Пчелите не се гледат в центъра на София. А същевременно какво правим? Пускаме украински мед, колкото и за каквото искаме, който се преетикира като български. Разваляме и западните си пазари, разваляме и българско отношение към меда и бъркаме в джоба на... И нарушаваме конкурентното право, което също не е за подценяване. Тъй като той много пъти е много по-евтин. Виж, аз съм социално чувствителен човек, така съм определен. Тоест, аз съм някъде между социал-демокрацията и социализма с собственици, обаче съвременни разбирания икономически на моето поколение. Тоест, нито съм от най-промитите мозъки в едната или в другата насока, но съм прагматичен човек и страдайки с нашето поколение, на практика изстрада целият този преход и се научи икономически включително да мисли в него. Но толкова изкривен пазар в Европа не съм виждал. Всъщност Европа е във вторична планова икономика в сектора земеделие, ти много добре го знаеш. Да. Всяка намеса на пазара изкривява свободния пазар. Това е чудесно, ако ти си затворил собствената си общност в България. Но ние първо един път сме затворили границите на Европа, влезнахме на един 200 годишен пазар, обаче с традициите, с историята, с корпорациите от много години насам. И с гаранция за качество. И с гаранциите за качество. Защо една българска верига не пробива така, както немските, примерно, и австрийските ликвичета? Защото там има един много сериозен капитал, който е развит във времето с гаранциите, с нещата, с обема, който е постигнал в цяла Европа. Що няма български магазини в Германия? Защото фактора време е малко по-различен. Тоест, ако тръгнем да правим едно и също нещо, аз съм го правил 2 поколения назад, малко ще е трудно на тебе да наваксаш тази цялата работа. Да. Същото е по отношение на другата част на нещата. Тоест, ние заради вътрешната конкуренция в Европа забравихме, че има и друг свят. Наложихме куп екологични мерки, които обаче вържат само за европейци. А същевременно, когато вкараме продукция от Украина, Турция, да не ме разбереш погрешно, не се фиксирам по отношение на Украина. Да, но цифрите говорят. Да, цифрите говорят. Аз бех човека, който поиска включването на пакета с пчелните продукти по отношение на украинския мед. И тогава ме разпъваха на кръст. И казваха, че съм путинист. Не съм българофил, не съм пише. Да, защитаваш национален интерес. Ето, това е дефиниция за защита. Са качили 1000% в носа на мед за 3 месеца, значи нещо става. Ето тук идва и сериозният проблем, който се видя след пресконференция на една най-малка част от пчеларите. Ясно е, много пчелни семейства умират. Само, че
има едни такива съмнителни регламенти и закони, които се публикуват в 5 без 15 и започват да действат от една година след като вече са публични. Това е период, в който да се подготви пазара ли е, или е период, в който да се реализира текущата продукция, защото и в твоите мандати имахте този проблем. Имахме. Изключително голям проблем е начина, по който функционира вече Европа. И пак казвам, тя функционира по-скоро пазарно, защото няма толкова огромни производители на черен мед, но има много сериозни търговци на същото. И ако направиш справката колко мед се произвежда и внася в Европейския съюз, а колко се реализира, е в пъти повече. Което значи, че има някъде проблем с това, че не е мед. Нещо... Но същевременно ние нямаме механизъм да го пращаме. Преди ефир си говорихме, че пчеларството не е изключение. Или никой не се е фиксирал по принцип в пчеларството, за да прави проблеми там. Но нали мечката, като заиграе в двора на един сектор, скоро е да очакваш и в друг. Тя се игра във всичките. Да, тя се игра във всичките. В момента даже се позабави реакцията на пчеларите, защото тя от 2 години проблем е много голям. Проблемът е следният, че ние в момента в рамките на Европейския съюз ние не знаем какво влиза и какво излиза. Още повече като влиза от Украйна, примерно, ние сме втора държава. Да. Това дали влиза от някъде в Европейския съюз или от Украйна е друг въпрос. Или имаш цялостен подход да знаеш какво влиза, или нямаш. В случай нямаш. Това беше идеологическата ми разлика с сегашния закон за хранителната верига. Ние сме си говорили с теб на тази. Да. Друг е въпросът, че къвто идея той не се реализира. Моята представа на времето и политиката, която правихме и реализирахме, която помежду другото, ако се влезне в сайтовете, които са за усещане осъждане, нарочно оставихме една наредба, която общо взето казваше какво се прави. С ясното съзнание, че ние нямаме право да правим такава наредба. Но за да остане институционална следа, трябва да знаеш какво правиш. Защото работа му е закона. Тогава по времето служебното правителство нямаш право на законодателство. Ние искахме следното нещо. Но имаш право да получаваш критика, която беше чудовищна и ви пречеше на работа. Не, виж, критиката си е едно на ръка. Историята си е история, но тя трябва да си правим поуки за бъдещето в нея. Моята поне философия беше следната. Трябва да има регистър, всичко, което е търговия на едро, да се знае откъде идва. Има два начина на продукт, който да влезе на пазара, нали така? Да. Един е основно, с другия от местно производство. От местно производство. Забравяме производителите, защото преки продажби, малко, това не е икономически значимо. Плюс това е българско на българския пазар. Един малък производител, ако си развали името, някой го купи втори път. Тъй, че тук риска не само финансов, репутационно имиджов е по-малък. Казваме, който внася за първи път, който пуска продукция на пазара, защото може и реекспорт да минава от Македония за Румъния. Особено сега сте отворени граници. Да, но казваме, който пуска храни на пазара, първият търговец, било то от внос или от собствено производство, трябва да го декларира в една голяма система. До тук е чудесно. И като го декларираш в тази голяма система, след което търговията на едро трябва да проследяваш каква е продукцията, къде е отишла. И тогава, представи си следното нещо. Това е един голям складов софтуер, който е общ обаче. Няма да натежи на административната тежест, защото Агенция по храните събира данни. Агенция Митница, ако е касае, събира данни. НАП събира данни с фактурите, произходите и така нататък. Който го касае в един голям регистр, но Агенция за храните примерно събира само нейните данни, няма достъп до всичките. Но това какво казва? До търговията на едро в големите магазини, всеки склад, който е над 100 квадратни метра, наличие на склад, влиза в тази система. Да. И тогава става следното разумно. Идва нещо, ти си нанасяш данните, сертификатите за произход, тем подобни. Сега, ако това трябва да направим проверка на място, пресече си министър. Министър последен разбира за тази работа в Агенция за храните. Да. Трябва да направим някаква проверка. Ние отиваме на място и почваме. Дай тези буркани, дай тази партида. 3 дена събираш документи, за да мога да разбереш какво е станало. Когато обаче имаш всичките бази данни на една платформа, ти отиваш в 95% от работа вече си е свършил като орган по проверките. Знаеш колко е партидата, къде отишва, що отчисва, къде е станала същото количество, каква е дори разликата в цените. Нали.
Съответно, обаче в момента това не мога да го правиш, което администрацията трябва да назначиш още 10 000 човека, за да го правят, защото сме неразумни. Което не може да стане. Плюс това, електронните системи в рамките на изкуствения интелект могат да търсят аномалии. Тоест, представи си сега, дай да разширим малко тази система, както и за меда, така и за други продукти. Представи си сега. Месечните местни продукти, които не си за тук. Ще ти задавам въпроси. Да. Нещо влиза в държавата, отива в предприятие за, щех да кажа, производство, но да речем преработка на мед. Какво ще му преработваме, освен да го мешим с разни продукти, друг въпрос, но ще го пакетираме, да речем, в някакви опаковки и ще го продаваме. И изведнъж системата ти излиза, че в предприятие Хикс са влезнали 100 тона мед, а са излезли 250 тона продукти. Айде сега да видим аномалията другата, защото си говорим за храни. Ние нямаме достатъчното информация и системата работи така. Влиза в едно месопреработвателно предприятие месо. Ти си технолог, освен всичко останало. Да. По технологична карта трябва да имаш 60-70% месо, примерно в някой колбаса. Да, влиза 20 тона, па излиза 200 тона продукция. Или пък влиза в едно предприятие палмова маслина. Да. Друг голям влиза, но не излиза. Но не излиза, да. Нали се сещаш какво значи това? Мен не ме бъркаше да го предложа, да. Това от което страда потребителя. Сега, ако влезне продукция от Украйна, нали е същата работа? Ти заря знаеш какво влиза. И забележи. Сега обаче направиха следното нещо, от трънта на глока. За да имаме информация, директно го хвърлихме като фискална, като политика, рискова политика за фиска и го хвърлихме в данъчните. И сега какво почнахме да правим? Кой продава мляко от българските ферми, трябва да прави нещата вътре в системите на НАП. Що в НАП? Отиде ли в НАП вече наказание? Тоест ти бичуваш, това е като проверките по борсите. Те имат само един инструмент и то е наказанието. Прав си, актове. Но не, въпросът е в нещо, което го правиш. Едното е политика, другото е рестриктивно. На времето един мой преподавател каже следното нещо. Данъчните са сибирници. И това е работата. Ние цял живот ги мъчим да им кажем, че те са рестриктивни. За да правят силни държавата. Обаче учат едно и също с финансистите. Дипломата е еднаква. Но ако направиш бирник, вика финансов министър, и обратното да знаеш не е най-добрата практика. И е така. Когато на практика правиш политики, то е важно какво искаш. Не просто да свършиш нещо, защото някъде трябва. Такъв един регистър, общ регистър, на практика ти върши работа и то по много друг начин. И всеки ще си върши, е по-малка административната тежест. И нашата идея тогава беше, имаш формулирането на проследяемостта. И тогава аз не ще като земеделски министър да ти гледам цените. Това не е моя работа. Да. Но вместо да сезираш тези органи, път, които са там, агенция по защита на потребителите, агенция по защита на конкуренцията, в един момент, когато имаш разлика от 20, 30, 50, 100, 200, 300%, никой не е казал, че е незаконно. Да, но поне трябва да бъде описано на етикет. Обаче първо трябва да се знае и второ това създава риск. Тогава, когато, примерно, цената ти е 20% на разлика по веригата, ти кажеш, да, тук някой знае какъв риск, не се интересуваш. Но когато ти е 200, значи има. Тогава трябва да има анализ на риска, който да тръгнат да проверяват по-често по отношение на за което говорят отдавна, да. Да, говорим, а не го правим. И аз казвам, нали се разбрахме, че ако не мога да отговориш на нещо, тогава е проблем. Аз ти казвам какво сме мислили и какво правихме. Да. Тоест, тогава, ако сумарната ти разлика в цените е повече от 20%, имаш да го прави, бе. Само, че искам да разбера как. И тук идва друг проблем обаче. А сега дай се замислим. Китайското карго с ниските фактурни стойности? Защото и то уше една сделка, обаче и то на практика се вижда като голяма разлика. Това е основното притеснение. Китайския мед и китайски продукти, хранителни, които влизат някакси. Няма значение. То формира ли ти нелоялна търговска практика? Формира ти. Формира, да. Айде първо тогава да хванем нелоялната търговска практика и да видим точно как ценова ли е или е продуктова, защото те в повечето случаи са свързани. Ети 5 мерки, които не просто меда. Хващат целия хранително вкусов сектор. И повярвам ми, най-хубаво е на един министър, ако е министър на мястото си, който и да му се обади на тая планета, да каже не мога, системата не го позволява. Добре, сега като го позволява системата. Когато гледат 5 институции,
митници, Министерството на икономиката, борси, тържища, Агенция по храните. Абсолютно също апелирахме междуведомствен орган, тъй като сам си забелязал тогава, когато Агенция по храните казва, не, тук няма проблем, всичко е изрядно на един продукт, но излиза друг орган и казва, има проблем. Чакай да те питам. Значи, по регламент, ако хванем опасна строка за човешкото здраве, ние трябва до 24 часа да сме изтеглили пълно. Партията е тази идея унищожена даже. Ние знаем ли къде? И по-скоро в повечето По случаи закона за борси и тръжища изсипваме всичко на борсите и тръжища. Значи, първо там е 20% от търговията. И те са малките, местните, които са най-документално. Да. Значи, тръгваме да правим проверки и забиваме 3 екипа на всички борси и разкатаваме фамилията на тези, дето продават по 5 щайги домати. А тези, дето продават по 10 тира, те не минават през борсата. Не, даже не стига до там. И що го правим тогава? И за да отчитаме да вкараме още 5-6 хиляди малки производители в черен списък. В сивия сектор, защото те там отиват. Те там отиват. А иначе, всеки, който иска, може да отвори склад където си иска за хранителни продукти. В повечето случаи ние не го знаем къде отива. И го караме с фискален контрол, за да му освобождаваме с хората. Не бе, хора. 21 век е. Нали? По-лесно става. Ети няколко принципа, които ние сме нарушили. И докато нямаш система, която да не позволява такива неща, то всеки ще си е... Аз искам да се знае. И когато, примерно, в каквото и качество отида по телевизията, да имам държавно гарантираните данни. Да. Това беше и контрапункта на това може би обяснява защо правихме и потребителски сайт. Потребителският сайт е за обществото да знае, но обществото не може да разполага с държавните данни. Ма едното без другата система увисна. Увисна, така е. Едното без другата система увисна. Но аз тук е момента да благодаря, защото ти си от малкото хора, които са заемали административна позиция, обяснил този аргумент, тъй като отправихме лека критика, че сайта не работи. Не, чакай, какво значи критика? Мен ме яд за този сайт, защото в момента не работи. Защото да, в момента наистина той просто го има. Той работи до толкова, колкото колегите от борси и тръжища качват данни. Но в момента нямат данните от другите държави. Защото този сайт работи, когато и той леко сега заблуждава. Сега заблуждава. Защото когато имаш данните и кажеш, в центъра на Париж, защо продукти са по-евтини, отколкото в местния магазин, нещо има аномалия. Тоест, този сайт е превенция. Той колкото повече работи, толкова повече обаче вече е часовник. Да, но важно е какво наливаш вътре. Въпросът е какво наливаш. Като с контрола по същия начин. Държавата спря да го налива, за съжаление. Тоест, ти виждаш умисъл в тази атака към сайта. Виж, умисъл аз не виждам в политиците, по-скоро там е експертното разбиране на доста по-ниско ниво. Умисъл е в тези обаче, които имат интереси да го правят. Големите вериги, корпорации и така нататък. Те са силни. О, да. И като рекламно време, и като пари, пазарен дял, като пазарен дял, като всичко. Тоест, това, че политиците се вързват на интересите на мощните на деня, е друг въпрос. За съжаление, много от тези неща, които си говорим, не може да си говориш в комисия по земеделие, примерно. Пак казвам го за съжаление, защото като че ли Народно събрание в момента е гласува 5-6 закона, откакто е структурирано. Чака Министерството да го правят. Добре, Народно събрание е законодателен орган. Що ми възлага на Министерството на земеделието? Тогава, когато иска да работи. И западните държави просто те възложиха на Министерството на земеделието да прави закон за цените, който е в компетенциите на Министерството на икономиката. Пък то липсва някакси, нали? И то е по поръчение на министър-председателя, което някакси чупи държавността. По наше време обаче беше друго. Аз, иначе, за какво ще говоря за цени като министър на земеделието, който не отговаря за това? Но нормално е Министерството на земеделието да имаш повече опит, защото храните са при тебе. Не ценовите, но пък ти познаваш цялата система. И тогава цялата схема беше вице-премиера икономическия Христо Алексиев в главия на постоянна работна група с много големи правомощия. И аз като министър на земеделието и колегата министър на икономиката, всички вътре. НАП, митници, 2 пъти в седмицата срещи. И тогава буквално цените наистина отиваха нагоре. 4000 проверки за един месец. Факт е, че намалихме цените с 10%. Да, на фактите трябва да се говори с тези инструменти, по този начин. С тези инструменти можеш да го направиш епизодично. Да, епизодично. Мене са правителството
И всичко се връща по-старому. Може би тук е място да кажа, че макар че е съвсем друга тематика, но това бяха и част от опасенията в момента на президента на искането за референдум. Защото аз не смятам, че сме готови. Ще ти кажа какво обсъждахме. Когато отиваш забележи сега, ще те питам няколко неща, които ти знаеш, но не си се запитвал. И ще питам обаче, що са така. Що като отидеш в големите магазини за техника, има ни електронни етикетчета. Да, има. Те са с фискална памет. Мога ти направя промоция, в 8 часа да ти почне промоцията. Там има счетоводството цялото, защото те знаят какви са им цените, променят ги както и за какво ти искат, с промоциите, с нещата и темпо. И всичкото е на софтуер. Да. Това може да ходи и директно в регулатора, нали се сещаш? Може. Това, което е едно от мерките, които искахме по отношение на храните, въвеждането на големите магазини над определен оборот и средната база имахме напреди тук, да минат на такива тип електронни етикети, които да е цена евро, цена лева и когато го направиш половин година по-рано, ти имаш историческата стойност, както при сайта на натрупването на данни. И тогава някой, ако си позволи някоя щуротия, ти директно имаш дирия. Ама софтуерът ти го казва веднага, тук има някакъв проблем. Когато имаш мерки, които си взел, то имаш възможността да реагираш, защото нали, това е държавата. Държавата е регулатор, нали? Тя не трябва да те галя с перце. Регулатор е, да, естествено. Защото колкото да е слаба, както казват някои. Не, няма слаба държава. Има неработеща добре държава. Слаби държави няма. Нали? Никой не е по-силен от държавата. Защо? Държавата, в крайна сметка, ако тя не е всеки път трябва да се разбираш някой. Тая политика съм е виждал много често, събират работодателите и синдикатите и чакат да се разберат. И как да се разберат? Те не съществуват, за да се разбират. О, да. Тук работата е същата. Не може всички да са доволни. Това значи, че нямаш държава. Държавата, ако ме питат мене, тебе, кой ще да е, ти доброволно си плащаш ли данъци? За какво си ги плащам? Да, улици, училища, детски градини, армия, магистрали, социални всичко. Дейности. Тоест, за това дори държава да изземва и да прави някакви неща от твое име, които ти не всеки път харесваш. Политиката на държавата никога не е харесва. Подобрение, има ли подобрение според тебе? Защото много хора казват за какво дадохме едни пари, като ефектът е нулев. Според мен в момента на тая сложна обстановка и правителството така както е структурирано, задачите се дават в 9 часа сутринта на влизане в Народно събрание. Липсва ми експертната политика, липсва ми целеполагането. Не е цел да смениш регулаторите. Цел е какво ще правят. Не ме интересува кой ще е шеф на КЗК или кой ще да е вътре в него. Били сме заедно на изслушване, които протичат странно. Аз искам виждане на въпроси. Ето ви една система, заповядайте, разработена. Ако работете я, си я направете, работете я. Не казвам, че е гениална, но е някакво решение. Не съм чул много други. Ето, аз обяснявам какво според мене и тогава можеш да кажеш колко пчелен мед е, колко е продаден след това навънка, колко е реализиран по вътрешните магазини. Да, така и с млякото, и с месото, и с всичко е така. Хляба, с всичко. Той принципът е такъв, или работи при всичко, или по нищо. Нас ни казват, не, тук този продукт всеки път не. Или решаваш гранде нещата, или не. Или не. И добре, кое е слагърчено, защото ето сега КЗК се разработи, вероятно на изпроводях, защото те са в списъка на регулатора, който пръв трябва да смени. Какво се е поразработил? Поне 2-3 решения, които са чувствително по-добри от липсата на каквито идеи. Чакай. Заедно бехме в изслушване в Комисия по земеделие. Да. В което аз и ти задавахме въпроси на КЗК и те казаха, ама не сте ни информирали или вие не сте ни предоставили доказателства. Чакай сега. Аз ли да предоставям доказателства или ти? Така е. Тук са слаби аргументи. А вие не може да се самосезирате, така ли? Вие събирате данни само на базата, ако някой доброволно ви прати. Или когато обществен интерес е много голям. Справка фалшивите млечни продукти, които станаха обществена дискусия. Айде сега наслужи онова система, дето си говорихме преди малко и ще видим дали е възможно. Ще ти дам един друг пример. В Холандия кражби на земеделска продукция няма. Знаеш ли що? Че всичко е проследимо. Защото няма какво да я правиш. Нямаш какво да я правиш, да. Не можеш да я продадеш. Ето още един факт ще ти дам.
Битовите кражби, особено пчеларските такива, защото напоследък няколко приятеля изгърмяха отиват, тварят кошерите и се заминават. Барабар всичко. Отиват, тварят и заминават. Много от земеделските кражби не предизвикват така наречения минимален финансов интерес. Тоест, за да образуваш дело на някой, то трябва да има праг на икономическа вреда над 500 лева или беше над 5000. 5000, да. И всъщност, ако ти всяка седмица правиш кражби за 4900, нямаш проблем. Да, проблемът е като е по-голяма кражбата явно. С министър Демерджиев на времето бяхме почнали на инициатива. За съжаление, пак казвам, лошото е в България, че няма институционална памет. Всичко си свършва с тебе персонално. Ако ти не си министър, заминават институциите и така са възпитани експертите. Да, просто се настроива другия ден на другия министър. Наследника на твоята позиция, без значение кое името му, не казва колегата те не му и казват експертите. Те нямат, ти ги биеш по главата 10 години да не разсъждават и в момента почнеш да правиш нещо и те се страхуват да нямат проблеми. И тогава администрацията забива. Само да ти довърша. Какво ще стане на времето? Аз като малък, там по Пловдивско кварталния квартал в Коматово, като ходихме от Килешвък да ядем от най-ранните череши в ТК-10 тогава, имаше едни чичковци, дето се казаха, падари с една пушка и като напипат ти пишат една квитанция и ти я дават. Да. Добре, не може ли сега да направим следното нещо? Първо да направим аграрна полиция. Ако ти изворят нивата, ти няма кой се оплачеш. Нямаш практика икономическа вреда. Сега зоополицията разбирам, хайде да е агро, да се занимава и с други някакви неща, защото и зоото не работи. Да, и тогава, примерно, казваме следното нещо. Вкарваме го в закона и казваме, този тип полиция, като те напипа и ти пише квитанцията, пише акта и ти го входира и ти трябва да го жалиш. Що държавата трябва да жали? Нека те да го жалят. Нека те да харчат парите за адвокати, неща и тем подобни. Ако не го жалиш или пък не ти мине жалбата, съответно да има комасация на наказанието. И като те пипна 10 пъти някой мургав или не мургав, брат, няма значение, пропищяло цялото село от него, обаче като са го пипнали 10 пъти и като има комасация на наказанието, като мине прак на икономическа вредност 5000 пробация, пробация, като мине още едно нарушение, ефективно, месец, 2-3 година, колкото трябва в затвора. Добре, но по аналогия, понеже темата е политиките в хранителната индустрия, не би ли трябвало така да бъде с хранителните измами? А не един човек да може да си плаща по-ниската глоба и така да се измъква от закона. Много хора казват, много ни е съвършено законодателство, е много. Не, аз мисля, че огромните проблеми в България са първо от законодателството и след това от начина, по който го прилагаш вътре в министерството. Ти казах няколко неща. Половината са възможни при сегашно законодателство, другите, които се правят. Плюс това, ние нямаме като че ли повечето случаи бранша не знае какво да прави. Той не е организиран. Говорили сме не един път и два пъти за кооперирането. Коопериране в никоя държава не може да стане, без то в съвременен вариант, без да е подпомаган целенасочено от държавата, без да има законната база за това. Не става, човек. Иначе не става. И самата държава не го иска, може би. Прави всички спънки. Франция. Най-аграрната държава в Европа. Над 20% брутен вътрешен продукт при онзи вътрешен продукт на Франция. Там доверието е всичко. Тоест там имаш много лесна база как да правиш отличителни знаци на фермерски продукти. Френските маркировки. Да. Айде направи го в България. Които значат нещо. Направи го в България. Законово разрешено ли ти? Не. Тук проблема е, че всеки си слага собствен сертификат. Ама разликата е, че държавата не го е гарантирала. Когато държавата ти каже да, това е такова и някой го е защитил пред мене, по начина, законовия начин. Да, ще гарантирам, че той продължава да се спазва. Говорихме с тебе, с Университета по хранителни технологии сме говорили за отличителни марки, които са на университета по тяхни производства. Да, за да се зачита и науката, която липсва в диалога. Дори водих разговори с Българска православна църква, с Пловдивския владика, беше се навил да направим не само с него, с още двама владици, да направим отличителен знак, гарантиран от държавата църковен продукт. Защото сега като ти си купиш манастирска ракия, е толкова манастирска, че за да може да се промотира този продукт, за да докажем, че дори и църквата, която е най-консервативната по право институция, и тя може да прави такива неща.
Дали да се окаже, че нашата държава е да се адаптира към света, в който живеем, 21 век, 2025 година. И за да не го услова, ще ти кажа как може да стане това. Закона за храните, етикетирането на храните, изискването за етикетиране на храните. Този ден той е променен поне 15 пъти до момента. Да, що не е променен така, ми са променени само запитайки, които... Това вече ти би могъл да кажеш, защото имаш доста по-голям опит от друга страна. Когато тръгнеш да пипаш закона за храните, става чудо небесно. Затова закона за храните, но проследимостта винаги. Агенция по храните и тя е институция, която трябва да бъде контролирана. Но да свърша с другото. Закона трябва има отметка, която казва допълнително доброволно етикетиране. Допълнителното доброволно етикетиране пише на наред в Министерството на земеделието, минаваш по общественото обсъждане, в което казваш допълнително доброволно етикетиране, става при защитен знак или какво си еди, що си при минимални стандарти на нещо като минимален вътрешен браншови стандарт, който си правиш технологичната документация за дадено продукт. Да, изпипваше както е по изискване. И си го делегираш на самите организации да го проследяват и самоконтролират. Да. Което сега липсва, защото няма коопериране. Няма и законовата база. Няма и законовата база. Аз като не ти давам да продаваш общо продукти, като нямаше коопериране, защо ти е коопериране? Защото, пак казвам, в Франция, ако 10 човек се съберем и продаваме общо домати, всичко е наред. Да. В България, ако 10 човек се съберем, ние като физически или юридически лица си прехвърлим тая продукция на вече ЕОД-то или там какво ще е, но това е търговска сделка. Ти дължиш и данъци, и работи. И след като някой трябва ненормалник да го прави, той по-хубаво го прави за собствена изгода, ако печелва. Да, така е. Тоест, този дебат обаче го няма. Тоест, експертният дебат, тези неща ги няма. Ние тръгваме по отношение на потребителите, на земеделците е малко по-различно. Ние информационни кампании, ще ги информираме тези земеделци, ще ги информира за това, после за другото, за третото, за... Хора, няма нужда да ги информираме. Защо ти да ги информираш? Айде да направим браншовите организации и същите пари да ги даваме за информираност, да им ги дадем директно да им го вършат. Да заработят, така е. И ако държавата е мащеха, то браншовата организация трябва да е майка. Да, грижовна при това. А в момента оценката на браншовите организации е кой колко вика. И колко често се появява в телевизията. Колко път се вижда с министъра. Тая оценка някакси не е... Но и въпросът е какво произлиза от срещи с министър, защото поне в този мандат, като се поемаше ангажимент, се изпълняваше. Няма лошо, но министъра не мога да огрее всички. Плюс това министър откъде да знае кой колко човека стоят за дадена браншова организация. Тук вече няма проследимост. Да. А всичките браншови организации искат да видят себе си. Добре, и това го разбирам. Но трябва ли заради частичния случай да правим цялото законодателство с главата надолу? Ако ти трябва да успееш, то човека да... Тук цялата работа е наистина в земеделието сме зациклили, изобщо в храните. Ние сме тежко зациклили. От тая гледна точка не може да се правят нещата на парче. Иска да сложи всичко на масата, да се направят 5-10 неща, които първото е информацията. Да. Когато направиш системите за контрол, да можеш да контролираш това, което се случва. Защото ти сега в момента, каквото и да направиш, ти дори нямаш данните да направиш анализ как след 3 месеца е вървяло. Плюс това, в България не се възприема този тип законодателство, в което ти правиш едно нещо. Задължително си слагаш в закона след 5 години да го прегледаш. Как точно е вървяло, защото може и да не е станало така, както си мисля. Тоест, ние те принципите на ИСОТ, примерно, които постоянно усъвършенстващата система, не ги виждам някакси. В Народно събрание виждаш мотиви без мотиви. Или мотивите са така, както си ги искаш. Няма подтвърдени данни, няма системи, които да ти дават информация, контрол. На времето в България, когато е била по-капсулена държава, имаш вход и изход, имаш статистика. В момента няма статистика. Имаш подпис, който значи нещо. Справка, старите ДНСК-та, които един доктор ветеринар е гарантирал, че от неговия подпис излиза гаранция, че този продукт е съвършен. Чудесно, ама съвършен вносен. Колко е съвършен друг въпрос. Това беше с лека ирония, но сега го няма. Даже и по-тежка ирония може да направим. Но ми кажи как сме единствената държава, която се позоваваме на Европейския съюз, като казваме, ние не можем да правим нищо. Що в гръцките магазини не мога да продаваш италиански или турски зехтин? Защото разрешено е, няма проблем. Държавата защитава интереси, давайки право на производителите и на собствениците на магазини да казват какво да влиза и какво не. По-генерално са нещата. Това не е за пред камера, но
Ти имаш проверки. Мога да правиш ред неща, които ти отговарят на изискванията. Плюс това, още като министър, когато стана първият проблем с Украйна, сега, помежду другото, Европейската комисия озрява и за тая цялата работа, ще фалираме още 200-300 400 земеделски производители, като се сетим някои други неща, но предложихме тогава не мита, а така наречените зелени такси. Понеже Европа е стандарт. Ние тук имаме изисквания, които ни качват цената, за да правим екологични норми. Ама ти вкарваш нещо отвънка, то не е произведено по същия начин. Ама е свободна търговия. И какво му е свободната на търговията? Тръгнем се надбягваме, на теб ти връзвам единия крак, аз бягам напред и се състезаваме на състезание. Не става така. Или, примерно, както по-лесно ми е в енергетиката да го обясна. Тоест, ти произвеждаш ток в Сърбия, примерно, гориш въглища, които обаче извън Европейския съюз нямаш такси за това. Да. И тогава, когато го вкараш в Европейския съюз, не трябва ли да плащаш зелените такси? По тази логика, да, ама има един регламент, който трябва да заработи, ако земеделието бъде включено в него, казва се регламент за корекция на емисиите на граница на Европейския съюз. Тогава, ако ти вкарваш биопродукт от Турция, добре, заповядай. Нали? Биото си е било навсякъде, с сертификат. Не го вкараш конвенционален продукт, ти трябва да платиш това, което български и европейския фермер са се лишили от това, за да произведат екологично чист продукт. Тоест, не е санкция, по-скоро внасяне на баланс отново в системата. Защото иначе в момента цяла Европа и особено българските фермери изчезват с феноменални темпове. Феноменални такива. И няма ли как да се спре този процес? Всичките неща, които си говорихме, ако станат, 2 години. 2 години ти дава въздух, докато си пренастроиш. Само един министър след теб каза, че имаме шанс да храним толкова много милиони, колкото едно време, но реално пазарната ни икономика е така в момента, че без внос ще изкараме най-много месец. Виж, в съвременния свят, за да произвеждаш, не ти трябва просто да имаш добра земя и добър климат. Тук го има. Да. Много е мобилен вече света. Ние застанахме за срам. Ние вкарваме дини от Йордания. И боб от Йордания. И боб от къде ли не. Не знам колко от нашите зрители са ходили в Йордания, чудесна държава, но освен камън и друго няма. И гледаме дини в Йордания, които вкараме в България. Тоест икономическият процес е сбъркан. Ние си говорим за субсидии. Не бе хора. Никой не може да спечели субсидии толкова, отколкото пазарите. Ние имаме примерно 1000 големи земеделски производители, зърнопроизводители, ги оставим на страна. Ние имаме 60 000 малки. Те са много, много малки. Ти, примерно, ако произвеждаш мед, да. Като ти дам 5 лева на кошер повече или по-малко, няма да ги усети. Като произвеждаш домати, ръчно производство или ябълки, 22 пръскания. Колкото да си екологичен, 15. Обработки, резидва всяка година, бранена ръка. И като ти дам 10, 50 лева, ти дам 100 лева да ти дам повече. Това бърка ли? Казано по-български не му излиза края. Не му излиза края. Когато ти дам обаче пазар, когато ти дам гаранции, че има държава, когато може да реализираш продукцията. Това никой не може да печели от субсидии толкова, колкото печели от продажбите. От продажбите си. И другото е управление на риска, което само говорим за него, а дори не разбираме някой път какво е. Когато имаш нужда от помощ, не всеки път да фалираш, защото в момента, примерно, избиват ти пчелите, примерно, и дори и си ги застраховал, застраховката ти връща това, което си загубил. Ти вече харчиш парите да оживееш зимата. И ти си изхарчил парите, как да възвърнеш кошерите? Или пък избият ти животните, защото има чума. И ти какво правиш? Как живееш? Ти работници, ако имаш семейство. Думкаш парите и не мога да се върнеш след това, защото нямаш инвестиция. Тук се говори за социален риск, която държавата, когато имаш трудност, да може да ти помогне да завъртиш колелото на ново. Другата година да мога да продължиш. Когато и държавата е силна, казахме, тя може да това бъде. Не е само застраховане. Ето това, което всичкото го казваш, обобщава тезата, че храната трябва да бъде елемент от националната сигурност. Тя е. Дано не се разглежда като такава. Тя е първа национална сигурност. Трябва да гръмне някой скандал, за да се сети. Не знам дали следиш в момента какво се случва в Англия.
Шотландия нататък. Няколко хакера пробиха системите за сигурност на няколко хипермаркета. Хипермаркет, най-големите, да. И в момента има липса на елементарни хранителни продукти от първа необходимост. Мляко, месо, тем подобните неща. Да, най-важните. Съответно, нямат доставките, не могат да дойдат, най-малко ще дойдат еди кога си. Първо на нас пазара ни обърка. Ние трябва да имаме така наречената local firm политика, малка политика на малките по-бутикови, по-скъпи, по-качествени там продукти, които на регионален принцип, с регионални неща и така нататък, които са до 25% са тези къси вериги. За да може тая къса верига, ако има проблем, мога да направиш дефицит, но няма умреш от глад. Да. Докато в момента на тая производствена верига, ние ако това се случи в България, сме чал. Няма. Макар че сме малка икономика. Тоест, трябва да има диверсификация. Примерно големите държави, понеже сега Русия почна да продава поголовно зърно и е хегемон. Държавите почнаха да правят следното нещо. Понеже обществените поръчки търговите ги печелят само руски компании. И казаха, не. Когато нещо ти стане 50% от един доставчик, проблема става много голям. Минали са 40%, ние искаме така наречените договорки директно държава-държава, където цената може ти е 10% по-скъпа, но да имаш сигурността. Да, гаранция, че ще бъде изпълнена. Да. Айде сега, кажи ми дали ние имаме механизъм изобщо за търговия държава с други държави, които на наши производители продаваме пшеница. Нямаме. Тук е същата работа. За съжаление, това... Малко песимистичен става нашия разговор за безопасността, не само на храните, на цялата агрохранителна верига. Ще го кажа последния начин. Много дълго време съм си мислил, че съм мечтател и че те неща, които са в главата, не могат да стават. Но след опита 15 години, който в различните места, различните неща, познавам се... Отдаден на сектора, да. Да ти кажа, че системата може да се настрои. И тя бързо. И то бързо. За 1-2 години може наистина не да светне всичко, но 2 години трябва, за да стане безвъзвратно тази цялата работа. Най-лошата демокрация се лекува с повече демокрация. Когато направиш проследимост на продуктите, когато направиш те 4-5 базови неща, след това мога да настроиш системата. И другото е поземлена реформа. Ние имаме много малки земеделски производители, които не са средния. Как като ти нямаш земя, нямаш какво да си я купат, нямаш политика на комасация, имаш политика на поземлени големи фондове, приоритетен план. Тая работа не става така. Добре, как да стане? Защото много от твои колеги, които са в сектора, казват, това няма как да стане. Има ли рецепта да стане? Според мен, да. Ще ти кажа. България трябва да има политика. Политиката какво е? Ако я опиша в сектора земеделие, чисто структурно, звената, които произвеждат. Защото ние имаме 65 000 бенефициента в Държавен фонд земеделие, които обаче са сектор плодове и зеленчуци са много малки. Част от тях са хоби земеделие. Политиката на една държава в сектора трябва да изглежда като фактори за производство, говоря като фермери, кооперации и така. Да. Трябва да е като кръг. Средата най-много, като брой, като количество и като абсолютна стойност на обработваема земя на всичко, трябва да са средните. И тук не говоря за зърнопроизводство. То е една друга работа. Говоря за тръжечната търговия. Това, дето не мога да продадеш през борса, трябва да го пипнеш, да го видиш. Заразовата се купува по друг начин. Най-много трябва да са там. Като бройка и като обем на производство. Именно там не са. По-малко трябва да са тези малките, които политиката на държава трябва да ги бута към средни. А големите ги оставяш... Стимули да израснат, да. И тук почваш да настроиш държавата така. Правиш поземлена реформа. Примерно, когато си продаваш земя един с друг, не трябва ли... Трябва да имаш пътища. Примерно във Франция, аз и ти си разбираме, си купуваме земя, ама има една агенция по земята, предварително обявяваме сделката. И ако сме обявили за 1000 лева земята или за 300 лева на данъчна стойност, то държава така, не, аз ще дам 305, ето заповядай. Запази си. Трябва ми за нещо. Аз съм първи поред държавата. Тоест трябва ми да правя улици, нещо, или да укрупнявам малки земеделски производители. Няма ли поземлена банка, която да е с доброволни ротации? Примерно, моята жена има земя в Ямболско от прадядо и от дядо ѝ. Тя не си познава четвърти бросче. Аз съм същия. В село Извор в Пловдивско, от баба ми, дядо ми имам някакви земи, които имам една 20 от 9 декара.
Аз, за да си оправя документите, ще трябва да похарча повече пари, отколко струва земята. Не може ли държавата на практика да направи следното нещо? Доброволни ротации, непринудителни заменки, които аз искам в този край, слагаме в банка ти искаш другия край, то заповядай там и ротации, когато държавата в един момент да влезне в ролята си да почне да укрупнява. Тоест държавата може да изкупува и да продава далечна земя, която обаче не да ти я продава, защото ти като малък земеделски производител, но с какво ще си я купиш? Ти я давам на оперативен лизинг, плащай ме 20 години, вместо ме плащаш наем. Но тогава, докато станеш 200 декара на едно място. Както в Италия, Германия, вървиш покрай пътя и виждаш ферма, 300-400 декара земя е фермата. Минаваш друга, 300-400 декара земя е фермата. Защото плодовете и зеленчуци, това е семейен бизнес с 3-4 работника, още максимум отгоре. Тоест това, което казваш, може да гарантира по не само качественото, но и достъпна храна, защото така ще е произведена тук. И качествена и достъпна. България сравнително много лесно може да задоволява нуждите си, като изключим цитруси. И тя го е правила. Българската държава първо не е малка територия. Тя е 8-9 в Европейския съюз. Българската държава на времето 85-6 година е по второ място на брутен национален продукт в света. Да, така е. Фактите говорят. Първите са щатите заради многото царевица и свободен добитък, който ние сме хранени 30 милиона извън територията на държавата. И в ония период от време, въпреки желязната завеса, сме изнасяли краставици за Германия. Аз съм потомствен агроном. Баба ми е била агроном, майка ми е агроном. Пункта, който беше в квартал Коматово, което теки десето на времето там от АПК-то е най-малкото звено. Да. То на ден е изнасило толкова продукция от плодове и зеленчуци, колко държават в момента за една година. Едно село. Един квартал. Айде в случая. И но напредъка на технологиите и административните тежести явно интереса към тези сектори намалява. Намалява заради ред на брой причини. Технологии, има ранен домат на кол. Какви технологии? Да. Аквапонинг, добре, хубаво. Оранжерии, чудесно. Има неща, земеделието някак си не става смичката на компютъра. И за това на практика този сектор е много по-сложен от всичко останало. За съжаление, аз бях на преговорите, когато Ердоган, президента на Турция, беше заедно с президента Радев. Президентът Ердоган каза нещо, което мен му ужаси. Че Турция ставаше въпрос за граничния контрол, за развитието на инфраструктурата и магистралите в България, защото Турция възнамерява да удвои стокооборота си по отношение на плодове и зеленчуци в рамките на 4 години. Това се сещаме, че значи, че те си направили сметката, че Европа губи хранителен суверенитет. Да. Европа все повече губи хранителен суверенитет. И оранжерийно производство заради скъпите енергоизточници, и работните заплати и всичко такова. Тоест проблема не е само български, на цялата общност. Виж, отдавна Европейската комисия не е този мъдър орган, който беше на времето. В момента като че ли Европа е... на автопилот. Тя не е просто на автопилот. Тя пилота е настроен за 20 години назад. А вече пътищата не са там, където беха. Дори правилата не са същите. Света не е същия. Европа е най-мудното нещо по отношение на взимане на решения. Ние докато се наумуваме, намъдруваме. Да. Плюс това съвременната политика ми прилича малко на това, на оная древноединска поговорка, много мъдра помежду другото, че много е лошо да си между два слона, които се бият, но по-лошото от това е да си тревата, когато правят любов. Защото ние малко сме в тази ситуация, пак не разбрали точно какво се случва. И Европа пак е извън времето и пространството. За съжаление, аз съм убеден европеец. Но като такъв не искам да ми казват. Искам да съм на масата. Искам да видя поне един път нашите решения са такива. Горди. Горди европейци. Това е... Нали, сега всички цитират много Левски, нали, че трябва да сме част от Европа, но част от Европа не значи да си 100% зависим. На столчето отстрани. Значи, че с цялото самочувствие и увереност на това, което можеш. Винаги. Особено чувството е такова, че
когато стоиш на маса, която представлява държавата, твоето собствено мнение няма значение. Тоест, ти трябва да си този, който очакват хората от теб, иначе ти като не направиш това, след това няма смисъл. И за да обобщиме, тръгнахме от измамите с меда, от проблемите на сектора, на пчеларството като цяло. И въобще, има ли някаква надежда, че ще се намери държавник подобен на теб, който да гарантира... Не генерализирай. Добре, човек, който е отдаден на сектор и говори с любов за него и дори тогава, когато бърка, да излезе и да каже, жена, тук сбъркахме. Аз съм бъркал много пъти. Повярвай ми, много пъти съм бъркал. И заради собствено си убеждение, и заради заблуждения, които са ти правили. Няма лош човек да бърка. Няма. Имало един съвършен, който е живял преди малко над 2000 години и са го раснали на кръста, защото е бил съвършен. Хората бъркаме. Въпросът е това да не е умишлено. И въпросът е да не си мислиш, че ти се полага. Много увлича някой път властта. Повярвай ми, аз съм виждал, на мен не ме препари. Аз съм си агроном по душица. Мен ми дай да си обикалям полетата. Нали. И растенията са вълшебство. Както се грижи за тях, така се отблагодаряват. При хората не всеки път е така. За съжаление го казвам. Но има хора, ги припарва, когато почнеш да си мислиш, че ти се полага, секретарка, шофьор, че ти си богопомазан, тогава почват проблемите. Много е важно да имаш хора, които те варят обувките. Тогава приятелите, колегите, женати в случая, малко да се главозамаеш, това е много лош индикатор. Тоест трябва да си оставаш такъв къвци, защото когато дойде телефона да не си министър и да спре да звъни, първият път е кофти, но след това е най-хубавото нещо на света, защото почваш да се срещаш само с истински хора, нали, които не те лъжат. А другото е интереси. Може, твърдо, че може в държавата да се прави политика, която да е структуроопределяща, която да е прозрачна. Която, примерно, ето ти си чудесен представител на една организация, която постига много заради самия си инат и кауза. И постоянство, да. Ма без пари, без постоянство и няма какво ти карат. Защото какво ти изкарат, ще го изкарат. Няма. И при мен е също твърда, че няма какво. Иначе ще се издаде хиляди неща. О, да, не съм. Това не могат да ти кажат нищо. И когато, примерно, има такива системи, които упражняват контрол, то в сектора при определени условия му каже, ето, заповядай. Направим впечатление в Италия. Посещаваме разни неща там, те подобни. В един момент има до една много голяма преработвателна фабрика за моцарела. Една от най-големите в Европа. В Европа, да. Това е известно. Гледаш, на 5-600 метра има завод за изгаряне на отпадък. Викам, пичове, тук. Ела ти покажа. Влиза в компютъра, чуква, 24 часов мониторинг, пуснат на агенцията директно отгоре, плюс имат правото браншовите организации дрон да замерят отгоре. 24 часов мониторинг, параметрите са на сайта на фабриката, пращат се до която искаш браншова организация с отворен код, както и до агенцията по околна среда. Казах, заповядай. Това е качествен и ефективен мониторинг. Мониторинга не е да ходиш да търсиш Михаля. Това, което тогава се опитах да кажа на КЗК, когато бяхме заедно. Хора, не трябва да правите позитични неща. Трябва да имате система, която да е превенция. Да. Тоест не искам да проверявате, което има проблем. Искам да констатирате проблема. И то да има механизъм, който да го... Най-вероятно ще измислят нещо. Сега печалбата е голяма работа. Някой ще измисли пак нещо. Но едно е да измислиш нещо от всичко възможно, друго е да съм ти стеснил дупката, през която можеш да минеш. Добре, да, ясно е, че ние сме в една ситуация, в която думата съжалявам, сбърках или извинявайте не се чува, но при толкова тесен и затворен сектор, каквато е хранително-вкусовата промишленост, нали, рано или късно всичко се разбира. Няма ли го този страх, че рано или късно би се разбрал, когато някой систематично е извън или над закона, или покрай него, или около него, и това да ощетява българския потребител, който въпреки лошото си икономическо и финансово състояние, предпочита българското, дори когато е тия промоции. И е така и не е така. Това е много важно. Обаче, огромна част от продукти са вече собствени марки. Структурата на пазара е друга. След това, проблема с веригите е не, че правят неща. Правят. Проблемът е, че им се позволява. Плюс това тук има изкривяване на икономическите закони.
Тоест, търсенето и предлагането предразполага равновесна цена. В момента така ли е? Или преговорите предварителни за цени и тем подобни. Сега всички знаят за какво става. На те ще дам 20% търговска стъпка, теб каквото искам. Ти като не слушаш, ще шамара, те ще слова допълнителна реклама, ама както и да е. Мога да продължаваме точно с тебе, мога дни да приказваме, за пример. Но когато влезеш ти на пазара, отиваш и имаш 20 сергии. Ти ще си харесаш домат на базата на което е предлагането. Влизайки заради мащаба, заради местоположението, заради обема в един магазин, ти като влезнеш в един, няма значение от кой магазин, ти ще купиш оттам. Независимо какво има. Няма да обиколиш 5 магазина, за да го направиш. Няма къде да спреш, няма какво, няма достатъчно електричество. Да, фактора време. Цялата работа не става. Съвременния живот ти го правиш, защото е бързо. И аз купувам от тези магазини. Знам какви буклуци продават, но нямам времето да хода да обик. Той няма и предлагането къде да намериш. Кой знае какви продукти. Добре, но за да има нещо позитивно, свидетели сме на едни разрастващи се фермерски пазари в много от големите градове, вече и в малките. Това не е ли някакъв лъч светлина и надежда, че някакъв вид коопериране на по-малък мащаб ще има? Какво разбираш под фермерски пазар? И производители, които са си едни и същи, които като отида след един месец, пак са същите. Мястото, на което се събират. И хората, които се събират. И хората, които се събират, да. Това е много добър пример от Западна Европа, но там нямат кооперативни пазари. Тук на центъра на всички големи градове имаме едни неща, които се казват кооперативни пазари. О, да, има го. И държавата какво? Те са общински в повечето случаи, но все пак са някакъв държавен тип статут. Значи ние имаме едни кооперативни пазари, които не знаем какво се продава на тях, явно не са фермерите, но правим места и търсим места за други кооперативни пазари, които са фермерски. Нещо не ми се вързва в цялата работа. Това първи път. Втори път, проследимост на веригата, аз ти казах. Да. Ако промишлен продукт го направиш, как ще го разбереш? Дали добре, аз утре отивам на фермерски пазар. Познавам много от хората, там има страхотни продукти, аз си пазарувам от там. Но ако някой, който знае достатъчно много, може да излъжи, значи е проблем. Да, трябва да има все повече такива пазари. Трябва не да се крият хората, а да са регламентирани. Да излизат на свето, да. Само, че в момента, ако трябва да направиш кисело мляко, за да ти е законно, прочети наредбата и закона за храните и ще видиш, че ти трябва да имаш предприятие за няколко милиона. Да бе, ама баба ми не го е квасила така. Да, и моят. Тоест, ако искаш да направиш кисело мляко, в една е такава стая при минимални изисквания хигиена, не можеш да го направиш. Няма да стане. Няма да стане. Значи, ако тръгнеш да продаваш яйца и наденички отвънка тук, пред офиса, няма да стане. В Италия може. И в Юркчета може, и в Германия. Но тук не става. Плюс това, филтриране на мляко и темпо. Не прекаляване малко. Ти си технолог, пак повтарям. Тоест, що да нямаш възможност за стандарт, който да не е с технологичните закваски, с нормалните закваски. Примерно, всеки щам на лактобацилус в различните градове е различен в различните региони. Да, и за това много хора пътуват, да. Баба ми на времето кваше кисело мляко, когато в суроватката топеше една марля, слагаше я на един мравуняк и от него квасеше. И те авторски, дизайнерските продукти, където всяко село мога да питаш нещо, което е различно, което е... Няма го. И законодателство не го и прави. Къде ти е законодател? Ние почнахме наредба за домашно приготвените храни. Не е довършено още. Да, седи на труп, поне има на сайта и може да се види на Министерството. Тоест, разбираш ли защо не се развиват нещата? Защото всичките, аз включително като министър по дяволите съм психо на такива пазари купувам неща, които обаче са на ръба на закона, да. Са директно извън него. Даже не е само това. Добре, не е ли ролята... И органите, които проверяват, те ходят си купуват това. Да, но все пак, нали, държавата трябва да облегчи точно този малък производител. Каза го преди малко. Но това означава да го накара да спазва същата наредба и продуктите му да станат унифицирани като тези, които купуваме. Малкият производител не може да го направи. Но държавата, ако даде примерно на някаква браншова организация и каже, пичовето ви нещата за правенето тук на дадените неща са всичките неща. Малкият производител трябва да го ползва. Трябва да го ползва. Представи си следното нещо. Винарска кооперация. Да. Пчеларска, няма значение. Брестовица, Перощица в Пловдивско. Винарски район е изключително добре, страхотно. Плодотворен, хубав. Обаче, ако трябва да го узакониш, това цялото нещо става страшно.
а нямаше коопериране, което го направиш, няма и кой да му го направи. Ролята на кмета и да иска да го направи няма. Тоест, ние имаме наистина дупки законодателство. Да, никой не ти пречи да се сдружаваш. Ако си достатъчно инат, в момента ще стане. Да, ма как па нямаме един пример такъв като... Замисли ли защо нямаме нито един пример на добра практика при кооперирането, както е на Запад? Как па един не успя, нали? Всичките сме некадърни. Значи има и нещо друго. Народна психология ли е то? Не. Какво законно спирка? Много, това е тема на един цял ден разговор. България е изключително кооперативна държава. При 130 години пионерите в България са направили първите кооперации и то всеки път от зор. След първата, след втората световна война е бул на кооперативното движение. Тя не е комунистически измисъл, помежду другото. Социалистите успешно я прилагат като социален модел. Бума на кооперациите в България е бил по времето на Александър Стамболийски, който е толкова комунист, колкото аз съм космонавт. Нали? Идеологически са много по-различни нещата. Това е как да направиш малкия капитал, колкото да противостои на големия капитал. Единственият начин е, когато се събереш много малък капитал на едно място. Ред на брой са нещата. Ние дори не сме тръгнали по този път. Това са моите големи опасения, че в момента при всичкото говорене за коопериране, ние дори не разбираме някой път какво е. Всеки говори какво си иска, защото ако направим неуспешен опит в момента, кооперирането ще го забравим за още 20-30 години. И все пак и там има някаква надежда за промяна, защото успяват много различни по интереси хора да се съберат на едно място. Как? И поне не една обща среща. Наскоро имаш така в Пловдив, има опити. Да, в Пловдив, София и тем подобното. Накрая някой трябва да напише закона. Пак да питам. Коопериране. Има няколко прости принципа на това. Едното е един член, един глас. Независимо колко си голям. Да. А сега не е така. Никой не го иска, защото така ще загуби мнозинството. Не. А разбираш ли защо сега кооперации, които функционират от Първата световна война до сега, работят на този принцип? Защото, примерно, не може ти си 30-40% и като устарееш, примерно, обаче не мога да замести детето, вече няма същия интерес и си направил от кооперацията, направил някакви средства, дивиденти, организация, машини, парк, активи. И ти виждаш, че ако ги дръпнеш, ще вземеш 700-800 хиляди, се пенсионираш. При кооперацията тази работа не става така. Кооперациите са структури, които са правени да работят, не да ги ликвидираш. Да, имат устойчивост във времето. Плюс това те имат социален елемент, населеното място, тем подобните неща. А в момента пак казвам, ти се кооперираш, ма за какво? Значи, ако се кооперираш и станеш определена големина, аз не го учитам. Това и ти реже главата, защото ти слагам таван. Отделно, тръгваш да окрупня, аз ще ми е по-лесно ти го обясня по същия начин. Тук в здранието, което сме, се казва кооперация. Да. Що се казва кооперация? Защото много хора живеят под един покрив. Защо не се казва АД? Защото кооперациите са едни от 7-те основни типа кооперации са строителните кооперации, в които правиш юридическо лице, един глас, един член, независимо колко голям ти е апартамента. Да. По отношение на това да създадеш кооперацията. След това етажна собственост направих. Не знам, що се правеше закон за етажна собственост. Захари Георгиев, пловдивски депутат на времето, мой приятел го прави. И то заради това, че не разбираме коопериране, защото тогава, ако кажеш коопериране, ще да бият. Нали? Това е друг въпрос. Но представи си на тази кооперация сложим фотоволтици. Тези фотоволтици на кой са? На кой са разрешителните режими? На всеки по-отделно ли? Не, общо е юридическия субект. Добре, имаме общо юридически субект. Чудесно. Купуваме го, не знаем как финансираме общия си юридически субект, който къвше е етажната собственост, няма право на търговска дейност, но това е друг въпрос. Правим ги. И се закачаме всичките за него. Да, има по българското законодателство, това е търговска сделка. Да, и то не е лоялно. Това е търговска сделка. Да. Плащаме ли данъци, префактурираме ли си тези неща? Защото има редица примери западното законодателство, където има формулировка за кое е кооперативна сделка и тя е различна. Примерно, имате мляко, имате обща преработвателна фабрика, всеки знае какво влиза, какво излиза от него, но като си ядеш млякото, след това правиш някакво сирен, да, ма то заре 60 дена, ма то еди какво си има. И съответно това търговска сделка ли? Защото аз трябва да си плата нещата. И като си ги плата, защо да правя кооператив?
Тоест, ако има кооперативна верига, която ти си даваш нещата, пишеш си фактурите с всичките неща, всеки си има дялото участие, но парите си ги взимаш или не си ги взимаш, това вече е вътрешното кооперативни отношения. Да, много добър начин да го обясниш. ДДС-то ти се начислява чак като излезе от търговска рия, чак като продадеш сиренето или като направиш лютеницата от домати и чушки. Това забранено ли е? Не. Да те питам, представлява ли тая леко побутване на български земеделски производител, като му оставаш ДДС-то да му се върти една година един сезон? Защото толкова влияне отвънка няма същите правомощия. Да, така е. Франция, що го правят, па ние не го правим? Франция има редовни проблеми с Световната търговска организация, защото през кооперирането подпира собственото си производство. А ние сме единствената държава, която не прави протекция на собственото си производство. Прави обратното, да. И поне да гледаме какво правят другите. Сега не мога да се приложи едно. И то тези, които не са толкова далече. Европа, бе. Европа, нали? Тая мъдрата стара Европа, която обаче и тя си пази си хората, нали? Само ние малко казваме това. Добре, и накрая, защото разговор стана дълъг, като целта е да кажем и важни неща. Имаше една много хубава идея. Какво случи тя да не стане факт? Темата контрола на безопасността и не само него, въобще контрола на храните и лаборатории, които са държавни, но може всеки да влезе в тях и да тества един продукт и резултата да покаже какво казва. Защото точно тук тръгна дебата с бивш ръководител на Агенция по храните, и то цял професор, Христо Есков, който каза, че лабораторията на Агенция по храните е като тайното разузнаване на един орган и то трябва да остава в рамките на вътре на органа, за да не бъде предпоставка за течна информацията, манипулиране и какво ли не. Но свидетели сме на тотално недоверие в лабораторните анализи и въобще начинът, по който се тестват продуктите. Значи след като има недоверие, значи има проблем. Аз бих казал, че всеки контрол се нуждае от контрол. Най-вече Агенция по храните. Даже всеки контрол се нуждае от много контрол. Докато в момента Агенция по храните е безконтролна. Министра не мога да каже нищо на шефа на Агенция по храните, повярвайте ми. Той може да го извика, мои неща хубаво ще го плаща, мога го уволни. Без министър-председател не става, защото министър-председател назначава и шефа на агенцията и заместник шефовете. Като го назначава министър-председател, не се сещаш колко министъра му каже нещо. Викате теб като министър в Народното събрание, ти нямаш правомощията. Тя е компетентен и управляващ орган на агенцията. Тоест тя взима решенията и си ги прилага. Министъра много често не знае изобщо какво се случва там. И тогава питам, какво ще стане, като имаше мечти агенцията да отиде в Министерски съвет? Да стане Държавна агенция по контрол на храните. Държавна агенция ДАНС. И хранителен ДАНС иска. И кой точно ще я контролира? Моята визия е точно обратната. Когато имаш персонална отговорност, но да имаш правомощията да правиш. За мен министъра на земеделието трябва по закон да може да отменя актове на шефа на Агенция по храните. Като сега не е така. И на всичките му подопечни. И тогава половината дирекции, специализираните в Министерството на земеделието, трябва да се занимават с новото законодателство, другата част трябва да се занимава с контрол. Целият ветис към Министерството на земеделието и верификация на всичко, което се нуждае от верификация. През, разбира се, структурите. Защото в момента го няма. Същата ми беше логиката по отношение на гаранциите, какво ядат нашите деца. Когато имаш контрол, нещо от някой лъже. А защото трябва да имаш еднакъв аршин за всички. Тогава, може ли в държавата да се взимат по две проби? Граничен контрол, вътрешно-ведомствен контрол, лабораторен контрол, защото лабораториите те трябва да се нуждаят от. Да, проверка на проверката. Ти трябва да знаеш като общество, че държавата си върши работа. Аз в момента мога да кажа, че си върши работа, но държавата има и пробойни. И то често. Тогава, ако направиш референтна лаборатория, която не се занимава с търговска дейност, включително и всички лаборатории взимат по две проби и едната е с баркод, хладилно съхранение 6 месеца и всяка 15-та, 20-та, 100-та на анализ на риска изследваш. Независимо кой откъде. И той, който изследва, не е Агенция по храните,
а е външен орган заедно с университетите, с научната общност, които знаят, че изследват нещо, но не знаят на кое. Не знаят какво е. Да. Не знаят какво е, не знаят на кое е. И ако стане проблем, може да изкараш 6-месечните проби 6 месеца назад да видиш всичко, каквото е като партия. Истинска проследимост, да. Това беше идеята. И всеки път, влизайки в Министерството на земеделието, почвам да задвижвам цялата история. И някой я спира. Не е довършен всеки път. Този път беше на парите, затова изчезват директно. Даже ги губим. Защото те са целеви, предполагам. Не, виж, когато планираш нещо, когато правиш програма, не може да си на самотек. Ти трябва да имаш така наречените пожарни мерки, предвиждане, какво да тук никой не ще да вкараш пари държавата. Всички част. Добре, разбира се, но държавата трябва да има средства, с да си упражнява контрола. И тогава, когато можеш в момента да си предвидил, да си направи обществените поръчки и да имаш мерки, които, примерно, ако тръгнеш сега губиш пари по еврофондове, защото не си ги усвоил, да купиш техника на напоителни системи. Или път техника за една така референтна лаборатория. Всъщност 3 трябваше са в университета по хранителни технологии, университета Аграрния университет в Пловдив и Тракийския университет в Стара Загора. Всеки по неговата си принадлежност. Който да изследват пробите, първо научната общност ще скочи по друг начин като капацитет. Това ще директно да стане референтен център на Балканите, както добре знаеш. Защото няма такъв. Защото няма такъв, да. Няма толкова на едно място средоточие на цялата работа. Но намерението остана само намерение. Сега ще почнем да губим средства, но тези неща не се реализираха. Не е виновен сегашния министър да го каже. Имаше една заместник министър, къде е жива и здрава, която изпука парите насам и натам, преструктурира едни неща и в момента тази година ще губим средства. Каквото и да направи министър. Каквото и да направи. Те са заложени преди 2 години, като не си заложил проекти и няма проекти, какво да правиш? Знаеш, тук има нещо, което очудва и мен, и много българи, които се интересуват политика, всеки е компетентен там, и с и без ирония го казвам, има някакъв неформален диалог между теб, твоите наследници и предшествениците, т.е. говорите помежду си, даже се събирате на едно място. Да, по някои от проблемите сте единни, което означава, че има шанс да намерите работеща политика, а не предишния да отрича следващия, а последващия да каже от тези нищо не ставаш. Виж, това е едно от малкото светли неща в държавата, като пример в момента. Всеки от нас е някаква личност, собственици разбиране. Когато излезеш обаче от властта, разбираш, че всъщност те оценяват ти сам почваш да се оценяваш по нещата, които не си свършил. Те да си свършил са ясно. И може би, когато се махаш от Министерството на земеделието, си най-готов на много неща си видял. При мен е малко по-различно, аз съм си израснал в сектора, на всички етапи. Тоест, по-лесно ти е да влезеш, ти администрацията, за да почне да възприема като министър, да почне да диша и да работи като тебе, ти трябва 6 месеца възпитание. Защото предишния ги е бил за това, да ти караш да правят. Независимо кой къв. Няма персонализиране тук. Аз бех, един от радетелите на това. Събираме се в периодични срещи всичките бивши замминистри, които искат. Независимо, че политически може да сме се избивали един друг. Първо трябва да имаш уважението към другия, за да седнеш на една маса с него. Нищо не е лично на този свят. Ако не се разберете за нещо, окей. Ама ако се разберете, 15 министра на една маса. Да, и е добре за обществото. Добре за обществото. Тоест, когато 15 човека, които са били на този пост от различни партии, дадат заключение, че нещо трябва да го направиш. Плюс това, ти си бил министър вече. Бил си на върха на държавата. Трудно някой може да ти дърпа конците и ти каже професионално какво да правиш. Такива типове неща са изключително полезни. Този формат работи, все повече според мен ще работи, като разбира се там не трябва да се занимаваме с дребнотеми, а с тези по-стратегическите неща. Когато такъв капацитет се ползва е друго. Този формат е отворен, той не е против министър, който и да е сегашния министър, нито по коя да е по управляваща политическа партия. Идеята на този формат, който се събираме, следващия министър има запазено място на масата. В момента, в който не е министър, заповяда. Ако иска министъра се допитва до експертното мнение на тези хора там, които може
щом са приели, че могат да стоят на една маса и да работят заедно. Тоест да приеме, че има такъв феномен, който е в полза на всички. Има такъв феномен, да, скоро ще бъде официално обявен. 3-4 срещи направихме вече, което е изключително приятно да видиш колеги, които след перефразата на времето все по-еднакво мислят, защото тогава остават стратегическите неща. Те, за които си говорим. Голяма част от тях. Включително закони за храни, неща и тем подобните неща, което се надявам все повече такива примери да има. Макар че ето тези неща нямат чуваемост на фона на всичките панери, които си имаме в държавата. Които сме свидетели. И накрая в едно изречение е възможно ли е мисията достъпна и качествена храна, защото тя е за всички. Не просто е възможно, това е задължение да се борим за него и да го постигаме. Ще ти кажа защо толкова разбирам от киселото мляко. Съжалявам, че изляза от едната минута. Нищо. Но моята дъщеря, след като всичките перипети, които на времето по стандартите за кисело мляко, за млечни продукти и тем подобни, моята дъщеря се роди с едни обриви. Правеше прекалили с лактозата и става като така детска алергия към лактозата с едни дерматити такива странни. Като сертификат за качество на киселото мляко. Просто ако е достатъчно добро киселото мляко, ако има достатъчно лактобацилус булгарикус вътре в него, то лактобацила какво прави? Изяжда лактозата до млечна киселина. Да. И натрупва в тялото си тези полезните пробиотици. Ако няма тая ферментация, този тип, който природата е измислила помежду другото, тя остава остатъчна лактоза и директно детето ми беше като тестер. Тъй, че това са каузи. На времето децата в България са боледували 10 пъти по-малко, от което е друго място на света, заради това, което го имаме. Кисело мляко, храни такива консервирани кисели и тем подобни. Ми направи една справка. Тествайте ферментирайте неща, които са еволюция в човечеството, нали, от скорбута насам. Кисели зелета, всичките, тествайте какво живо вътре има. Тествайте го. Ето съветът. Аз съм го правил, затова не казвам какво, но тествайте от тези всичките ферментиралите продукти, ферментите, които знаеш какво е и за стомаха, и за... Да не влизаме в експертен разговор. Тествайте какво живо има вътре. Или инхибитори на киселността и стерилна храна. Ето, предизвикателство от човек, който се отдал на сектора. Аз не само говоря за земеделие, аз ако не обичам да говоря неща, които не съм видял и не съм пипнал себе си. Тоест аз съм си от професията, аз живея в тая държава, храна си децата с всичките неща и аз имам всичките потребителски проблеми, като всички останали. Не ме пускаха по големите магазини. Така гледахме на криво 6-7 месеца, когато правихме всичките действия, но това е кауза, която трябва да върви. Нещо трябва да остави след тебе. Не може само да гледаш само себе си. Благодаря ти. Уважаеми приятели, на каузата за достъпна и качествена храна не съм от онези журналисти, които ще кажат, че имаме новина, но научихте няколко нови и различни неща. Министрите, без значение кога са управлявали, седят на една маса, разбират се и се борят за това да гарантират, че българското ще остане, ще го има и ще бъде кауза, която ни прави различни не само по света, но и у нас, защото всичко и промяната започва отвътре навън, а не отвън навътре. Благодаря ви, че бяхме заедно с Явор Гечев и проследихме генома на проблема, защо храната не е толкова качествена, колкото трябва да бъде, но как пък да намерим път, да сме обединени в това, да стане каузата реалност и след време да не се срамуваме от нещата, които заедно сме правили. Следете ни за още неща, коментирайте и разбира се,